Добре дошли в едно пътуване отвъд границите на познатата ни история. В продължение на векове сме вярвали, че светът е бил постепенно откриван от смели мореплаватели по време на великите географски открития. Добре дошли в света на забранената картография. Съществуват древни карти, които описват земи, открити векове по-късно. Започваме нашето разследване с един от най-впечатляващите артефакти – картата на османския адмирал Пири Рейс от 1513 година. Тя е начертана върху кожа от газела и е открита случайно в двореца Топкапа през 1929 година. Адмиралът, човек с широки познания, честно отбелязва в полетата и че не е правил лично всички измервания. Той признава, че е съставил своя шедьовър от над 20 различни източника. Те включват португалски карти, 8 Птолемееви карти от II век и дори една изгубена карта на самия Христофор Колумб. Но най-голямата мистерия не е в източниците, а в това, което е начертано в долния Иго край. Там, където трябва да има само безкраен океан, Пири Рейс е нарисувал детайлна брегова линия. През 1966 година професор Чарлз Хапгуд прави шокиращо твърдение. Тази линия съответства на бреговете на Антарктида, по-конкретно на земята на кралица Мод. Още по-невероятното е, че картата я показва без нейната дебела ледена покривка. Според съвременната наука, Антарктида е била свободна от лед за последно преди милиони години, много преди появата на Homo sapiens. Как един картограф от 16 век е знаел точните очертания на континента под леда, ако той е официално открит едва през 1820 година? Изглежда, че информацията идва от време, когато ледът просто не е бил там. Мистерията се задълбочава с картата на френския математик Оронс Фине от 1531 година. Тя изобразява огромен южен континент, наречен Terra Australis Recens Inventa. За разлика от други карти от епохата, които показват просто неясни форми, картата на Фине е изпълнена с невероятни географски детайли. Виждаме планински вериги, заливи и речни системи. Изследователи забелязват изумително сходство с реалния релеф на Антарктида. Един от заливите съответства почти перфектно на Росово море, място, което днес е покрито от гигантски ледници. На картата обаче той е свободен и в него се вливат реки. Това навежда на мисълта, че Фине е използвал източници от епоха, в която Антарктида е била обитаема и зелена. През 1739 година френският географ Филип Бюаш публикува още по-странна полярна карта. Тя представя Антарктида не като един цял континент, а като два големи острова, разделени от вътрешно море. Бюаш е бил теоретик и е предположил съществуването на това море въз основа на разкази за огромни айсберги. Удивителното е, че съвременните сеизмични проучвания, направени през 20 век чрез сканиране под леда, потвърждават. Антарктида наистина се състои от два основни сухопътни масива, разделени от дълбока падина. Ако ледът се разтопи днес, там наистина би имало море. Как Бюаш е успял да види през леда векове преди появата на съвременните технологии? Загадките не се изчерпват само с Южния полюс. Картата на Хаджи Ахмед от 1559 година е друг пример за аномално знание. Тя изобразява изключително прецизно бреговете на Северна Америка и Азия. Но най-шокиращото е, че тя показва сухопътна връзка между Сибир и Аляска. Този сухопътен мост, известен като Берингия, е съществувал само по време на последната ледникова епоха и е бил залят от океана преди повече от 10 000 години. През 1559 година Беринговият проток все още не е бил официално открит от европейските изследователи. Как Хаджи Ахмед е начертал свят, който е изглеждал по този начин само в далечната преистория? Нека насочим вниманието си към картата на братята Зено, публикувана през 1558 година. Тя претендира, че се основава на пътешествие от края на 14 век в Северния Атлантик. Картата показва Гренландия с детайлност, която е била невъзможна за онова време, включително вътрешни планини, които не са били изследвани. Но тя съдържа и нещо странно – фантомни острови като Фрисланд, които са подвеждали мореплавателите в продължение на повече от век. Въпреки че много историци днес смятат картата за умела фалшификация, създадена за венецианска прослава, точността на северните брегове продължава да озадачава някои изследователи. Историята на картографията е изпълнена с мистерии. Всички тези аномалии намират своето обяснение в работата на професор Чарлз Хапгуд.
В своята фундаментална книга «Карти на древните морски крале» той излага теорията за изместване на земната кора. Хапгуд вярва, че преди около 12 000 години външната обвивка на Земята се е плъзнала спрямо ядрото, променяйки местоположението на полюсите. Тази идея е била толкова интригуваща, че самият Алберт Айнщайн написва предговора към един от неговите трудове. Според Хапгуд, в миналото е съществувала напреднала глобална морска цивилизация, която е картографирала целия свят с прецизност, далеч надхвърляща тази на древните гърци или египтяни. Тяхното знание е достигнало до нас през вековете. Къде са се съхранявали тези безценни документи? Мнозина смятат, че библиотеката в Александрия е била последният голям архив на тези древни карти и източници. Тя е била център на знанието на античния свят, събирайки географски данни от финикийски, египетски и вероятно още по-древни мореплаватели. Когато библиотеката е била опожарена, това знание е изчезнало. Смята се обаче, че малка част от свитъците са били спасени и са пътували през Константинопол до ислямския свят и Европа. Това би обяснило защо в определени моменти от историята се появяват карти, които показват знания, за които официално никой не е подозирал. Мисълта за напреднала древна цивилизация е едновременно вдъхновяваща и провокативна. Разбира се, академичната общност остава дълбоко скептична. Повечето историци твърдят, че приликата на тези карти с Антарктида е чисто съвпадение. Те вярват, че картографите просто са запълвали празните пространства с спекулативни земи, феномен, известен като страх от празнотата или хорър вакуи. Скептицизмът е в основата на науката. Учените посочват и значителните грешки в същите тези карти. Пири Рейс, например, обединява остров Куба с континенталната част на Америка, следвайки грешното убеждение на Колумб. Тези неточности, според традиционната наука, доказват, че картите не са базирани на някакво съвършено древно знание, а на смесица от реални наблюдения и средновековни фантазии. Въпреки това, дебатът продължава, защото детайлите са поразителни. Дори и с грешките си, прецизността на определени брегови линии, които днес са под леда, остава трудно обяснима. Случайността може да обясни отделни линии, но когато аномалиите се натрупват върху различни карти от различни автори, започваме да виждаме модел. Гледаме ли към фрагменти от една изгубена глава от човешката история? Търсенето на истината продължава. Всяко ново археологическо откритие ни приближава към истината. Загадката на древните карти е като криминален случай, в който доказателствата са пръснати по целия свят и през хилядолетията. Това е предизвикателство към нашето любопитство и към начина, по който разбираме собственото си минало. Истината може би е скрита по-дълбоко, отколкото сме предполагали. Древните карти са повече от просто географски документи. Те са прозорци към свят, който може би сме забравили. Те ни напомнят, че човешката жажда за изследване и знание е вечна и не се огранива само до последните столетия. Дали под леда на Антарктида не лежат руините на онези, които първи са погледнали към моретата? Може би един ден ще разберем. Благодарим ви, че се присъединихте към нас в това дълбоко проучване на забранената картография. Не спирайте да търсите истината, защото тя често е по-невероятна и от най-смелата фантазия. До нови срещи в търсене на неизвестното. Не спирайте да откривате света.